Животът в Мездра е много прост. Ама наистина много. Това да си от малкия град си има своите предимства и недостатъци. Но мисля, че са повече предимствата. Ако трябва да съм честен, да живееш в малкия град е по-добре. И си има повече предимства, отколкото недостатъци, поне от погледа на човек, който е живял почти целия си живот в малкия град. Недостатъците на това да живееш в малкия град е, че полето на развитие е почти нулево. В смисъл, тук може да станеш учител, да отидеш да работиш в склад, в фабрика, сервитьор, барман. И това са позициите за един млад човек. На мен не ми се занимава с това. Аз се определям за креативна личност и не ми се занимава с това. Други недостатъци на това да живееш в малкия град е, че ако ти се яде в неделя, след 2 часа няма къде. Просто няма къде. Искаш да отидеш да си вземеш примерно боб, да кажем боб, и се яде в неделя, няма шанс да намериш след 2 часа. Даже 2 часа е много. Освен, че е малък града, населението му не е толкова голямо. Колкото по-малко хора има, толкова по-голям шанс да се знаеш с всички. Или всички да те знаят, или поне да имат някаква представа кой си. Ако направиш някаква глупост, всички да те разберат. Тоест, ако аз днеска направя някаква глупост, примерно ритаме топка, изритал съм топката много силно, щупил съм някакъв прозорец на кола, или па не дай си Боже да се буснеш с кола в някой, целият град до 1 минута те разбира. В смисъл, няма положение, в което да не те разбере всички, че си неграмотник, че не мога да караш, че си блъснал еди кой си, как може. Па ако се сбиеш или пък се гаджо с някой, също всички ще те удумат. Малкия град. Случвало се така да си измислят история, че да разбере нещо за мен, което не съм знал до сега. Ако па се случи да се гаджо с някой или па излиза с някой момич, целият град знае, целият град почва да те разгласи, знаеш кой с коя ходи бе, знаеш то с коя ходи бе, знаеш и тая с коя ходи бе, знаеш и то с кой се еба. И такива от този род. Просто малкия град, красотата на малкия град. Но пак в това няма нищо лошо. Първо е нужно да кажа, че аз съм живял в София. 1 година бях там и моите впечатления са, че не бих живял така до края на живота си. Не бих живял в София цял живот. Просто не е моето. Шумно е. Навсекъде има хора. Тия хора всеки те гледа лошо. Не, че и в малкия град не е така. Само в селата не те гледат лошо. Но това си е черта на българите по мои впечатления. Повечето българи ще гледат лошо. Но ако ги попиташ за помощ, ще ти помогнат. Какви сме ние, Оря, не знам. Случва ми се някоя бабка да ме гледа на криво. Или просто изпитателно ме гледа. Но като попитам за нещо, да, разбира се, еди, какво си, еди, що си? В Учиндол като бях, ни трябваше кафе. Трябваше ни кафе и бабичките там те гледат, нали, на кръв лошо те гледат. И като ги попиташ, бабо, ще може ли кафе, защото ни трябва, и тя, да, елате, разбира се, и дава кафе и ни бута в ръцете и иска и пари ни даде. Ама иначе ни гледа лошо. Какво е това? Защо сме такива? В големия град всеки ще гледа лошо и никой няма да иска да ти помогне. Случва ми се да питам хора за нещо и те ме подминават. Просто да ме бутат. Веднъж питах един човек, питах го и той просто ме избута. Исках да го питам за часа. Колко е часа. И той човек ме избута. И да кажеш, не е било на никакво място, не бяха на центъра на София и около нас имаше сума хора. Питах го за часа и ме избута. Защо? Не знам, но се случи. Друг недостатък на Софията е, че за да стигна от там, където живеех, до някакво място, където просто съм имал работа там, минимум половин час. Няма как. Няма как да трябва да искам да отида до мол или да искам да отида да си купа някаква дреха и да не ми отнеме по-малко от половин час. Аз за половин час от Мездра да стигам до Враца, съм си накупил нещата вече. А там ми отнема половин час, за да излезна от нас, да чакам 413 фана метрото и половин час пътувам, да си купа една тенис. Но пък всичко го имаш, всичко ти е в града, имаш градски транспорт, което е готино. Тук в Мездра нямаме градски транспорт, имаме БДЖ-то, за което трябва пак да направя видео. Още един недостатък на големия град е, че това нещо там го няма. Не, че няма игрища, просто няма как да няма хора. Докато в малкия град това си е най-редовно да няма хора. Ако бех в София в момента, този кадър не мога да направя, защото ще има много хора. Аз изпитвам дискомфорт да говоря докато около мен има хора. Много пъти ми се случваше, още даже докато снимам това видео, разминавам с някой човек и свалям камерата надолу и си хода, все едно нищо не съм направил. Все едно не снимам. Забравя да кажа, че ако имате какво да добавите, вашето мнение, кое е по-добре от това да живееш? В малкия град или в големия град? Изкажете вашето мнение в коментарите, се радвам да го прочета и да ви отговоря прямо моите виждания. И да проведем една готина дискусия. Позитив 1. Всичко ти е страшно близко. И ти говоря повечето неща, които са ти от необходимост. Ще стигнеш до центъра, от най-далечното място на Мездър, до центъра ще стигнеш за 20 минути. Ако си някакъв много бавен, 30 минути макс. Смисъл няма как повече. Поне в моя случай в Мездър. Тук всичко е страшно близко. Още един позитив
е, че е страшно тихо през повечето време. Ако не си падате по шума, малкият град със сигурност е по-предпочитан, защото не е шум. Тук не бръмчат постоянно коли, не бипкат постоянно коли, няма толкова хора. Ако отидеш, в момента съм в парка на Мездар, чуваш птички, вечерта и комари има даже, ако си фен на комарите. То си е готино. Сега примерно ще спра да почивам, ако съм по-срамежлив, какъвто съм, в принцип. Няма да се притеснявам, че някой ще ме наблюдава, ще ме гледа, защото съм си сам. А е 6, 7 без 20. Кажете ми, това не е ли по-яко, колкото я чакаш в задържане в София? Много по-яко е, много по-яко е. Няма база на сравнение. Защото аз за 15 минути стигам до центъра. За 15 минути тия мога да си тия пеш, да си взема храна и да се прибера, ако не искам да готвя. Аз в повечето случаи не искам да готвя и ходя да си купувам някакво ядене. А от към ядене в Мездар поради някаква причина има всякакво. В София още един наистина голям недостатък за мен е, че винаги някакси повече жега. Дали се държи на това, че слънцето през цялото време напича този асфалт и тия блокове, не знам. Предполагаме заради това. Но там винаги е повече жега и е по-задушно. Докато тук в момента сигурно е 28 градуса, нали, топличко е, но не е като в София 28 градуса. Това видео без да искам стана, защото мърза София. Без да искам. Но е факт, повече обичам малкия град. Повече бих живял в Варца, колкото в София. А и София ми е на час път. 1 час, което не е много. От София има места, които за 1 час не можеш да стигнеш. Дали с кола, дали с градски транспорт. С градски транспорт има места, които мога пътуваш час и половина. От една точка до друга точка. Друг голям позитив на малкия град е, че природата е много близо. В моя случай имаме природа навсякъде. И ако сте фен на природата и обичате да сте около дървета, и малкия град печели. В София има паркове, но в тия паркове има още стотици хора. А и да не забравяме какви хора също ходят в парковете. Дали са бираджиите, дали са малките буцкалки. Тук братче няма. Най-много някое куче да срещнеш и това е. Защото в малкия град па има много кучета. И котки. Навсекъде. Пред моя блок има 5. И в момента видях, че има малки. Е такива. Ще станат повече. Със сигурност. Май да кажа някакъв негатив, освен позитивите. Ами някой негатив. Ако искаш да си купиш някаква техника, нямаш избор. Трябва да ходиш до по-голям град, до някой съседен, примерно в моя случай Варца или до София, не може да си купиш техника от места. Не може да си купа телевизори, не може да си купа примерно обектив за камерата. Просто няма как. Мога да си я поръчам, което е фактор. Наистина поръчката спестява, но някой път искаш и ти да се разходиш просто, да отидеш до големия град. Защото като бях малък, това да отидеш до София си беше истинско приключение. Ти трябва да фанеш влак. Да кажем, че не ходиш зимата, да кажем, че ходиш лятото. Трябва да фанеш влака, трябва да фанеш БДЖ-то. Това, за да фанеш БДЖ-то, за да не изпуснеш целия ден в транспорт, трябва да станеш в 8 часа. В 8 часа оправяш се, ядеш, защото трябва да си направиш закуска, защото 9 часа още нищо не е отворил за ядене в малкия град, освен някакви закуски, които не ти се ядат всеки ден. Си направиш някакви сандвичи. Ставаш 9 часа, отиваш, фащаш си влака в 10 часа и 10 часа вече влака е фреш, така. То си е приключение. И като седнеш с някоя бабичка, която не иска да отвори прозорец, защото смята, че ще настине, а тя ако настине ще умре и трябва да търпиш. А ти не си голям, ти си на 12-13 и отиваш по София да я видиш. И пътуваш 2 часа, изпотил си се на животно, слезеш на гарата и нямаш никаква представа къде те ходиш. Те фащаш 413. Ма какво значи 413 за тебе? Тебе има автобус, Мездар, Варца, това ти е на тебе. Какво означава 413? А метро? Как така влак се движи под земята? Това беше много голямо приключение. И то освен, че трябва да отидеш до София, трябва да се предвижиш от точка А до точка Б. В повечето случаи е мол Сердика, защото Сердиката е як. Сердиката е най-готиният мол. После е Paradise. The Mall и другите не знам, не са факт. Сердика, трябва да стигнем до Сердиката, от Централна гара до Сердика не е много път, но за човек, който не е идвал в София и по времето, когато мисля, че нямаше муви, си беше приключение. Ти пътуваш 1 час, защото просто объркваш автобуси, объркваш метрото. Ох, тия комари. Дай комаря ти да майка ти да Де. Защото объркаш 2-3 метра, объркаш един автобус, примерно, и си там за 1 час. Купуваш каквото купуваш и си фърлил 300 лева, за тебе 300 лева, вау, ти си дете, което му дават 10 лева джобни на седмица и изведнъж похарчиш 300 лева за дрехи. Моля! Забравих да кажа един от най-големите недостатъци на това да живееш в големия град. Един от, може би, топ 2 на недостатъците на София. Всичко ти е много по-скъпо, особено храната. Храната ти е, на ден
20. На ден 20 лева не мръдат. Сутрин станеш, ти да си вземеш нещо да пиеш, нещо да закусваш, бам, 7 лева, минимум. На обяд ти да си вземеш някакво обедно меню, бам, 10 лева, като дори не си се наял. На вечеря ти да си купиш някаква вечерка, нещо от аз ядох от Фантастико, бам, още 10 лева. Това са 26 лева, служи го 30 лева, защото още има някакви разходи покрай това да живееш и да ядеш. Тия комари ме съсипаха. Аз какво казах за кучетата? Но тия не са малки кучета. Аз какво няма спре експериментите. В София на ден ти не мърдат 30 лева. Ядене, пиене на сокове говоря. И Red Bull, защото без Red Bull те видео, че не мога. Моят начин на живота е доста скромен, защото аз не излизам толкова много, не хода по заведения, не хода на дискотеки и не харча толкова пари. Още един недостатък на София е, че има квартали, които наистина не искаш да бъдеш тях през нощта. Даже знам истории на познати, които на центъра на София, бе, те спират и ти искат пари, ако не им ги дадеш, лошо. На центъра на София. Какво е това? Какъв е този рекет? Докато тук в малкия ред, няма ти ги искат, направо ще ги вземат. Ама шансът да ти се случи не е много по-малък. Един недостатък за малкия ред е, че голяма част от годината ще ти е еднаква. В смисъл, няма какво толкова да правиш в малкия ред. Няма какво толкова. Нямаш къде да обикаляш, защото просто знаеш целият ред като ръката си. Едва ли има някакво ново място, където му отидеш и си кажеш вау. Докато в София може да се обикаляш цял живот и постоянно намираш нови места. Дали естетични, дали готини неща, които мога да правиш. Airsoft, horror house, картинг, дискотеки, заведения. Просто много неща имам, които мога да правиш. А какво съм подготвил за следващите седмици? Майко, няма да е в YouTube канал, а в Instagram, бизнес Instagram. Там съм подготвил нещо много силно. Надолу се осъществи. В крайна сметка всичко зависи от мен. Така че ако не се осъществи, проблема си е в мен. Като бях по-малък, нашите нямаха притеснение в това да ме пуснат навън, да се разхождам, да си играя някъде, да излезна с приятели. Не се притесняваха. Докато в София, знам, че масово родителите не им позволява да ходят далеч от квартала им. Защото мога да ги блъсне нещо, ще могат да се загубят и още подобни. Никога не съм се притеснявал да излеза навън, да се разходя. Като цяло да си бъда през нощта навън в малкия ред. Докато в София ми се е случвало, за момент си кажа, не ми се иска да съм по това време на това място. В рамките на това видео стигнах до края на Мездар. Почти от единия край до другия, за да разкажа защо поред мен малкият град е по-добро място за живеене. Тази разходка, която направих, си е типичната разходка, която правя с приятели, правя когато трябва да помисля за нещо. Това чувство да няма толкова много хора, които просто да си сам малко с мислите си, да мога да помислиш върху нещо, което си планирал, да можеш малко да се успокоиш, много помага да се разходиш просто. Дали просто да излезеш, да се приказваш с някой по телефона, да се видите с някой и да не шумят коли около вас, да се бутате с хора, някой да постоянно да ви се залепил за гърба или пък да иска да ви изпреваря, да няма смелостта и само да се кани, ама да не тръгва. Тези конфузни ситуации в малкия град е много малък шанс да ти се случат. Като заключение, аз още твърда, че да живееш в малкия град е по-добре. За моят начин на живот и за моите виждания на живота. Но ако харесате по-забързното ежедневие, ако обичате да има хора около вас, ако не ви притеснява непрестанния шум, София си е вариант и е така. Затова ви обиколих цяла места. Какво ви кажа? Предимството на малкия град.